Ще таизъм. Така, защото следва песен на Слави и Тото. Уважаеми дами и господа, видяхте новия клип на Слави и на Тото. Преди искам само да ви кажа, моля ви се за малко по-сериозно бъдете. Ванка, само искам да ти кажа нещо. Между другото, песента си заслужава ли, ще иронизирам. Много съм щастлив. Ще таизъм. Така, между другото, къде намери тази птица с шпагата, тази матка? Уважаеми слушатели, преди Тото правеше песни с Лъчко, а сега прави песни с Чичко. Сега, уважаеми дами и господа, очаквайте новата песен с нова клип на Слави и Лили. Ще таизъм. Така, иначе сега какво да ви кажа, мога да направя така лек разбор на песента, иначе много яко парче. Ви кажа, справяте се страхотно, господин Трифонов, в новата песен. Между другото, къде намери тази птица с шпагата, тази матка? Да, господин Искри. За матката говоря. Страхотна птица. Само искам да ви кажа, да, искаме да бъдем сериозно. Когато се оказа така в края на клипа, се оказа, че тя е контактувала с доста мъже. Добре, и писала едно и също тази птица. Така, като си... Много ми хареса. Ще таизъм. Така, не, искам да кажа браво. Не се чуваме. Не прекалявам, страхотна песента е страхотна. На всички, които са очаквали повече, ще кажа браво, господин Трифонов. Бяхте страхотно облегнат, като партиен секретар. Добре, не моля. Между другото, къде намери тази птица с шпагата, тази матка? Мама, хареса ми, ще направя разбор на клипа, хареса ми как се бяхте изтъпани на задна седалка, става въртовръзка. Страхотен шпагат правеше, така като говореше по телефона. Така. Дайте така. Не дайте така. Като си има предвид, че Слави Трифонов ще управлява през следващите 40 години, май гледахме клип на Тото и Тато. Сега е момента за парламента. Да, няма такова нещо. Просто очите ми беха точно. Да, не знам, просто този оператор беше много перверзен. Ще таизъм. Така, че той се затичал. Да, верно, ще... Мани се от камерата, че не дава, бе. Какво е застанал? Само преди това с специален софтуер ще изтрием във вашия глас. Да ме ще бребахнем чалгата от песента и ще остане само Тото. Няма чалга там. Аз съм... Няма чалга там.